Здравейте, приятели! В това видео решихме да видим какво става в къща на трите прасенца. Вижте какво става тук при нас. И ето тук виждаме и моят подготвател, който е татко ми. Сега, днеска ще трябва да решиме този челендж на трите прасенца и да разгледаме какво става при трите прасенца. Като за начало можеш да бръкнеш в съндъка да си събереш всички неща. Добре, съгласна съм. Много хубаво, много. Но защо има толкова вода, ще разбереме по-късно. Да, вероятно една ще ти е достатъчно, оставил съм ти повече за всеки случай. Добре. Но провери... Ще върна, значи, тези и ще си оставя две. Провери инструментите, защото днес играем в така нареченият Adventure Mode, в който всеки инструмент може да копае само определени неща. Така че провери какво пише на инструменти. Дори не може да се копае така. Трябва да влезеш в инвентара, за да прочетеш какво пише. Добре, така. Може да чупи моркови тази лопата. А пък тази брадва? Тази брадва може да чупи скеле. Какво ли е скелеш? Третият ти елемент е скеле. Той се прави от бамбук и можеш с него да строиш нещо като ето стълб. това е скеле. Да. Знам. Ето така. Тук не е много полезно и затова съм ти оставил брадва, защото бях сигурен, че ще го сложиш на грешното място. Трябва да го сложиш на конкретно място. Само показвах на нашите приятели какво правят. И така. А можеш да тръгнеш Не си клати главата. Можеш да тръгнеш по пътеката, за да видиш първата къща, какво има в нея. Добре. Много хубаво. Напред или натам? Направо отиди първо, за да видиш какво има в тази къща. Много е красиво тук. Затворихте. Виж какво пише отгоре. Така. Вълкът. Това е къщата на Вълчо. Здравей, господин Вълк. Така, имаме торти, имаме легло. Здравей, господин Вълк. Това е първата изненада. Не им так. Вълк. Пише Вълчо. Да. Първата изненада тук е, че това не е точно приказката за трите прасенца. Да, защото вълкът няма къща. В моята приказка той има къща и освен това Вълчо днес има рожден ден. Ето защо има две торти. Иска му се да си празнува рождения ден, обаче няма гости. И твоята задача е да поканиш и да доведеш трите прасенца, за да празнуват рожден ден. Добре, значи това би трябвало да е за Вълчо, това да е за едно прасе, това да е за другото и това да е за третото. Едва ли ще могат да седнат, но добре. Така, много е хубаво с тези цветя. Тук ме харесва. Блокирам те. Блокирам те. Ти си вълкът, аз съм прасето и ме гониш. Така, отивам да видя какво става при тая къща. Прасенце, къде си? Това е първото прасе. Чук. Кой живее тук? Прасето, което си е построило къщичка от слама. Искам морковите. По някакъв начин да го извадиш. Взимам морковите първо. Морковите са добра награда и ще ти трябва. И знам как, защото прасетата ще дойдат с морковите. Ще ги използваш за примамка? Да. Добре, няма да са ти нужни всички моркови, един ще ти е достатъчен. Да, ако стана гладна, мога да го ям. Би могло. Морковът. Сега трябва да измислиш как да влезеш в къщата на прасето, за да го изведеш. Каквото и да е. Adventure Mode. Не можеш да чупиш и да влизаш. Знам. Така че...
На Тук това има някакви място странни бих неща. разгледал табелите. Не ми тръгвам си от това място и отивам при табелите. Не можеш да слезеш при табелите. Аз знам как. Не знам как. Няма как. Направил съм ограда, не можеш да слезеш долу. Трябва да ги натискаш от далеч. Така. Имаш различни лостове. За всеки лост има една задача. Табелите да и не ти подсказват на къде трябва да бъде натиснат лоста. Не, Какво не? това е не. Да. Когато лостът е към теб, значи не. Когато лостът е към водата, значи да. Всяка задача трябва да провериш Не дали е и правилна. към мене. Да. Всяка задача проверяваш дали е правилна и натискаш лоста в съответната посока. Не. Не е така. Първата задача казваш, че е грешна. Да. Добре. Виж втората задача. Грешен си. Втората задача правилна ли? Така. Мисля, че да. Изчакай. Правилно е. Добре. Оставам Третата така. задача. 13 плюс 6 равно на 20. Еми, айде да видиме. Ама, май не. Май не. Не. А последната задача? Той се отключи. Така ли? Да. А последната задача сигурна ли си, че е вярна? Отключи се. Ми значи е била вярна. Добре. Успя да влезеш при първото прасе. Ако посочиш върху него, ще видиш как се казва. Наф. Това от театър. Да. Наф е ласмен. Какво смяташ да направиш? Да го заведа при вълкът, който има Чудесна идея. рожден ден. Ела с мене наф. Вълкът искаше да те поканя с моркови на рождения ден. Ела. Ела с мен и наф. Наф. Ела наф. На вратата понякога се чуди дали иска да вляза, аз ще му помогна. Сега да не сте посмяли да излизате. Отивайте да седнете там, да ядете торта, аз ще взема другите прасенца. Приятно парти! Те не могат да правят парти без да са се събрали всички прасета. Не са Знам доволни. обаче. Знам, айде. Да мога да си правят парти. Отиваме в втората къщичка на по-голямото и малко по-умно прасе, която е направена от дърво. Пак те блокирам. Не е нужно да събираш морковите, само досаждаш на зрителите. Достатъчно моркови имаш, един ти е достатъчен. Значи ще им ги додам. Не можеш, защото в Adventure Mode можеш само нещата, които съм позволил. Така. What? Това е абсолютно Да. същият сетъп, но задачите са за сравнение. Не. Втора задача, Пак не. трета задача, Пак не. Иначе това е правилно. добре да видим дали се отворила вратата. Отвори се, защото я чух. Супер! Хайде, посочи да видим как се казва това прасе. Муф. Пак е от театър. Оттам съм ги откраднал имената, да. Защо откана театъра? Защото иначе прасетата щяха да бъдат без имена. Така е по-интересно. Може да се казват Прашчо, Прасе и Праселина. Добре, за другия път ще знам. Идвай! Трябва да го побутна. На вратата нещо се запълва. Защото е гами прасето му. Първоначално го бях няма да направил излизаш. само с една врата и не можеха да минат. И трябваше Да, да знам. преправя всичко с две. Овците, кравите и прасета не могат да минават през една врата, защото им тях, защото са дебели. Загубих поне половин час да го преправя.
отиваме в последната къщичка на най-голямото и най-умно прасе, което си е направило къщичка от тухли. Да, отивам през комината. Така ли? Да, А как ще се качиш? и така. С скелето? Да, но ми дава да го сложа. Защо? Трябва да го сложа на специално блокче. Аз мисля, че се сещам защо. Защото ти го сложи веднъж върху грас блокчето и след това го изкопа. И въпреки, че можеше да го слагаш на грас блокче, вече не можеш. Така че сега ще трябва да ти поправя нещата, за което обаче ще отнеме време, така че изчакваме. Добре, оправихме нещата, вече имаш ново скеле. Да видим дали можеш да го поставиш където беше планувал. Така, оставям го тук. Ау. Внимавай, тези животи ще ти трябват. Но никой не е казал, че не може да ям от морковите. Може. Имаме на идея. О, да. Опитай да скочиш. Браво. Успях. Има про. Внимавай, ще се опариш. Прочети какво пише на кофата. Не, Браво. сетих се сама. Защото аз съм прасето, което е умно. Ти си при умното прасе. Не можеш да го загребеш. Това е Adventure Mode. Край. Водата е там. Добре, но идвай. Идвай с мене. А как ще отвориш вратата? Ето така. Добре. Прасето не може да плува. Пак ли имаме проблем? Да, прасето не може да плува. Ще се опитам да ти го избутам. Ето. Добре, ела пращо. Ама преди това да видим как се казва. Ниф, ела. Това е новия ни член на партито. Ниф. Къде отида Ниф? Ела, не можеш да тичаш. Съжалявам. Елате! Всички, време е да празнуваме. Защо не искате да влизате? Това е парти. Хайде, влизай. Идвайте на парти. И малко по-натам и ще го вкарам. Готово. Така, сега като дойдох на това чудесно парти, хайде всички да се събереме тук на масата, Вълчо да празнува рождения си ден. Не върху то. Вълчо не е много ентусиазиран. Аз този път не съм подготвил никаква изненада, но ти успешно се справи с предизвикателството и ще се опитам да хвърля малко фойерверки. Не, това е за Вълчо, защото той има рожден ден, не е за мен. Това е за мен и Вълчо. Тук обаче не се виждат хубаво. Хайде да излезем навън да ги видим. Добре. Прасенца, елате, ще гледате с мен. Прасенцата им казвам да дойдат, докато те избутаха вълка. Айде сега вече говориме. Парти. Айде танцуваме. Ще танцуваме. И така. Днеска успяхме да намериме ето това прасе, значи Нифи. Успяхме да намериме и Нав. Успяхме да намериме... Къде отиде? Къде отиде прасето? Ето го. И Нуф. И Вълчо
Боже, най-накрая празнува рождения си ден. Имахме торта, ядохме и там, сега имаме фойерверки и успешно се справихме с това видео. Чао, чао! Дано да ви е харесал!